Не играта тук кой е каналът, който носи най-много. Играта е как заедно каналите да носят най-много. Никога не трябва да коментираме конкретният канал, който е най-добър, защото просто самите ни клиенти не са само в него, не са само в един. Те са мултиканални, това е страхотно. Лошото знаеш кое е? Ако ние се съсредоточим върху един канал, това е една много голяма зависимост на маркетинга към този канал. Дигиталната среда ни дава множество инструменти за диверсификация. Най-големият проблем е, ако ние не се възползваме от тях. Нашия бизнес не съществува просто днес. Ние искаме да съществува следващите 20 години. Дай Боже, 30, 40. И тогава се замисляме колко бизнеса всъщност съществува толкова много. И какво правят те? Те правят това. Те участват във всеки един канал. Тогава вече се ражда истинската маркетингова стратегия, която е всеобхватна, така както е всеобхватен и всеки един наш клиент. Той не влиза само в онзи или в този канал. Той не взима решение само заради това, че е влязъл във Facebook. Той взима решение, защото е проверил в Google колко алтернативи още има. Той влиза в TikTok и там също намира нещо трето. Този цикъл на взимане на решения за покупка не се случва само на едно място и това е повече от страхотно, защото заради това ние имаме работа.